Пише ви за мястото, където работи домостроителен комбинат ООД в Сливен. Въпросът ми е следния. Условията на труд във фирмата, която ви споменавам, са изключително тежки и мизерни. Всеки месец от държавата се отпускат държавни субсидии за работниците, а на нас никой нищо не дава. Работим в изключително мизерни условия, 30-40 души сме, няма дори елементарна тоалетна. Тя е запушена от много време. Бих искал да ми помогнете да разрешим проблема, за което ще съм ви много благодарен. Ще ви пратя снимки към това писмо и телефон за връзка. Тук човек обяснява и за ниските заплати в фирмата. Това беше мястото, където... Това не е самата тоалетна, слава богу, не е снимка на тоалетната, а на нещо като чешма или нещо, от което трябва да тече чиста вода, за да си измиете ръцете, примерно. Тук явно има столовата в фирмата или съблекалнята да се преобличат. Тук също. Тук явно обядват. И понеже решихме наистина да сме полезни, изпратихме наш екип на място в Сливен. Вижте какво показа проверката ни, след като извикахме инспектори по труда. 40 градусова жега, запушени тоалетни и неплатен извънреден труд. От това се оплакват работниците в сливенската фирма за бетонни изделия. Въпреки изчерпаното търпение, един от тях пожела да остане анонимен, за да ни разкаже за мизерията, в която работи. Младият мъж се страхува да не изгуби работата си, дори и при тези условия, тъй като след това трудно би намерил нова. Облекло не осигуряват, ръкавици не осигуряват, извънредно работим, не плащат извънредния труд. Значи лятото по принцип вътре, където работим, става над 40 градуса. Тоалетните не са оправени, съблекални, няма като хората. На общо взето и всички се оплакват от мизерията, която е в самата фирма. Запушени са тоалетните от много време, мивки няма, водата не е питейна, водата е от кладенци, биеме оттам. Един-два пъти седмица оставаме, нали? Максимум един-два пъти седмица за по 2-3 часа. Има хора, които са оставали много повече. Обаче не са плащани. До сега никой не е взимал извънреден труд. След като нашият екип подаде сигнал в инспекцията по труда в Сливен, присъствахме на назначената спешна проверка във фирмата. По сигнал, ваш сигнал или сигнал на BTV по-точно, вие ни се обадихте за констатирани или по-точно сигнала визира нарушения, свързани с хигиената на труда, с полагане на извънреден труд. Вие също присъствахте и видяхте санитарните, по-точно помещенията, в какво състояние са. Тоалетният възел е запушена канализацията, което налага да бъде извършен ремонт на ново помещение. Това ще го уточняваме във времето, как ще стане и за колко време. Това е нещо, което видяхме в момента. Това, което предстои да видиме, са документите горе в офиса за ведомости за заплати, изплащане на трудови възнаграждения, полагане на труд извън установеното работно време. От ръководството на фирмата отказват да коментират защо държат работниците си в такива условия. Докато приключи ремонтът на санитарните помещения, временно ще бъдат поставени химически тоалетни. Проверката на инспекторите по труда ще продължи до края на седмицата.